Здравейте, момчета! Сега ще ви покажа как да си сложите скин на Counter-Strike 1.6 и да започваме. Така, отивате в CSBG Info, натискате скинове и си избирате. Ние ще си изберем примерно Desert Eagle и ще си сложим скин на Дигъла. По наш избор аз ще избера този. Даже ще ви покажа как изглежда. Ето го. Ще го сложим. Натискате Download Skin. Тук. Натискате го. След това влизате там, където сте си записали CS-а. Влизате в папката на CS-а, CS Strike, Models. Тук шмалявате и вземате ето това F-Deagle, взимате го и го пренасяте тук. След това, ето това тук, преместване и заместване. Но когато слагате скинови, CS-ът задължително трябва да е затворен. И сега ще си изберем още един скин да се сложим. Този път ще бъде да си изберем на Спаска. Примерно тази тук, да видим. Това не ми харесва. Ще разгледаме нещо друго. Не това. Да погледаме това. Вижте. Мисля е това да си взема. И да. Натискате пак Download Skin ето тук. И караме. Тук може да запазим. Models. Вземате това. Показвате папката тук. Вземате това. И го пренасяте тук. Пак преместване и заместване. И ще сложим още един скин. Да подберем нещо интересно. Ето N249. Да изберем нещо. Гледаме това. Няма това. Натискате пак Download Skin. Ето тук на NAM M60 The Peak. Тук ще чакаме да зареди. Искаме. Ще да се отвори пак това. Папката. CS Strike. Models. Принасяте това, преместване и заместване, това, пак преместване и заместване и това, преместване и заместване. И мисля това да е за днес. Благодаря ви, че гледахте. Дано да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, дайте по един положителен вод. Абонирайте се за мен и от моя съчо това беше всичко. Айде, чао!